Айде. Айде да сядаме, моето момиче. Айде. Айде. Олели! Олели! Как се изправи? Мали! Айде сега пак да седнем. Айде по гръб. Айде пак да седнем. Седнем се. Айде. Три и... Виж очите как се напълват. Айде. Мали! Мали! Ти си едно ние биби на 3 месеца. Коти! Коти! Я погледни мама ти, котик! Айде сега, айде седни и после ще легнем. Айде пак сега. Дай ръчичките на баба. Айде. Три и... А, стига, бе! Коти! Китаяца ще му вземе макъла, Бубу! Кажи. Бубулази! Като отидем на китаяца, ще му вземе макъла, нали, баба? На китаяца. А. Айде. Хайде! Алекс! Буби! Айде, Бубулинко! Назад. А така! Айде Лирай, пак! Баба. Три и... Няма се ся... да те ставам сега. И назад! Айде, мама ще отиде да оправи ваната. Айде, баба, айде, кажи чао! Чао, чао! Чао, чао, чао от нас! Чао! Айде, чао, чао!